Здравейте хора, аз съм Димчо и днес продължаваме с Outlast. Уоу. Това беше много гадно, аз го чух. Не знам дали сте го чули ви. Уоу. Бяха тия писъци. О, хора, страх ме. Какъв е този компютър? Колко му е рама? Добре. Окей. Сигурен съм, че като влизах, тук нямаше кръв. Вие видяхте ли кръв? Не. What the fuck? Сериозно ли трябва да отворите шибаната врата? Окей. Латап. Документи. Окей. Майна, каква е тази страшна музика? Добре, сериозно съм, тия стъпки не ги видя. Ба, сегадната музика. Пепси. Дай на пепси, майна. Чакай, колко синки искаш? О, много скъп. Няма да дам толкова пари, бе. Мах се добавата. Тук някой се е пил. Дали го спим. Спи го е. Спи го е, нещастник. Дали спи го е. Толкова камерата пуска. Взми с ръцете. Аре, ни се джука. Кое това е? Не е чудо. Добре, това не е суджук. Да, между другото, няма да влизам тук. Между другото, братовчерите не са така малките. Окей. Окей, трябва да влезам тук. What the fuck? Заключваме. Окей, трябва да е хладилника. От тук Да, и аз си помислих. Видяхте ли го? Аз се среснах. не. Аз не. Видите, там. Шпиго, обаче ако да видиш, ще убие. Не знам. Сърцето ми тупка. Казвам, че сърцето ми ще изкочи. What the fuck? Костел тук е? Хора, че сме кам са насра. Владки, ако искаш не да гледаш. What the fuck? Ако са тия изроди тук е? Мана, ако са тия изроди е? Обаче крий се. Ще те убия. Вито мраза на мушика. Чувам някакъв човек, дето убива човек. О, страх ми, хора. Ето. Не знам, отрепарям. Това май съм аз. Не. Ето долу. Ето. Влиза, бъде. Мама и батко. Няма нищо, бе. Аз викам, не дете гледат. Там влиза човек. Пичуе, нека да ми има тук първо. Съжалявам, ако екрана ви трепери. What the fuck?
сърцето ми ще изкачи. И здрасти, че си много красив, бе. И бас, пича се. Видяхте ли колко е красив? Да, много беше красив. Ау, красавец. Ау, ти от тогава не си мил зъбите, бе. Ти чува ли си за паста за зъби? Бас, жълти зъби имаш. Стига се смема. Все пак снимам. Пича го няма, Така спри сега. Пич, къде си? Ау, че си баси и не цепената батка, бе. Ау. Escape the Aswan. Здрави, пичке. Да ти направя малко масаж. Стига ти толкова масаж. Без пари толкова. Ти искаш ли масаж, бе? Туп. Стига ти толкова. Нека да видим назам. Между другото вече нема страх. Защо? Не знам. Някакъв пич тук е умрял. Не. Спи си. Мен леко. Спинкай, няма модел да завия. Мен леко ме е страх. Ако те убият, не ще убият. What the fuck? Що лага? Тия зомбите, разбират ли го? Човек. Това не са зомбите, оната. Какво са? Кю, ей. Ви развалихте клипа. Не сме. Пич. Не може да покажа. Приказвай, че се спойна. Нали, какво правиш? Убий го. Не. Убий го е. Жив е. Какво да направя? Той е пич. Ще убий. Какво става,